Со времен так называемого демократического перехода события тех лет стало модно называть оккупацией. Благодарение на руския народ, на тяхните жертви, ние сме това, което сме. Никога няма да се откажем от Русия. Ние ще бъдем плътно и възпитаваме и нашите деца с обич и внуците си. Христо Котев се казвам, дошъл съм тук да протестирам срещу тази руска изложба. Това е за мен безпримерна наглост да се обявява една окупация за освобождение.